Начало на А-финал, едноместно кану юноши 500 метра. Още веднъж по коридори и нации. Първи коридор е за представител на Китай, втори коридор България, трети коридор Полша, четвърти коридор Унгария, пети коридор индивидуален неутрален състезател, шести коридор Бразилия, седми Таджикистан, осми друг индивидуален неутрален състезател и девети коридор е за Германия. Не е лошо начало за Мартин Нанчев. В първите метри виждаме, че се държи много близо до лидерите. Да видим дали ще успее да вдигне темпото на финала. Без особени разлики, Матеос Нунес Бастос дос Сантос на първата контрола обаче държи лидерската позиция. So Матеос Нунес Бастос дос Сантос from Brazil is leading the way. 200 meters to go. Нанчев се е закачил за топ 5. Виждаме обаче, че опитва да пробие и в топ 3. Опитва да вдигне темпото на финала. Да се надяваме, че ще успее българския представител. За сега никой не може да отговори обаче на Матеос Нунес. Чудесно гребе бразилеца. Държи първата позиция, преследван от Максим Моровски. За сега с трето най-добро време, струва ми се, е представителя на Унгария Милан Гияни. Пробив на Мартин Нанчев, обаче Нанчев дига оборотите в финалните метри. Излиза на третата позиция, дали това няма да е бронзовия медал за България. Чудесно опитва да атакува и второто място. Златото ще е за Бразилия, това е сигурно. Дали успя да вземе бронзовия медал, обаче ще разберем. Струва ми се, че атаката на